Искаш ли да спреш да мислиш за поливането? Rain Amico D е програматор, който се монтира директно на канелка. Към Amico D може да се свържи датчик за дъжд, който автоматично спира напояването при валежи. Работи с стандартни батерии и управлява една или две зони в зависимост от модела. Разполага с дисплей с защитен капак и индикации за старт, продължителност и честота на поливането. На екрана винаги виждаш кога ще е следващия цикъл и кога е време за зареждане на батерията. Нека го настроим заедно. Поставете две стандартни батерии 2А. Отворете капака и изберете текущия час. С завъртане на бутона настройвате час и минути, а с натискане потвърждавате и преминавате към следваща настройка. Натиснете бутона отново, за да настроите стартово време по същия начин, както избрахте настоящ час. Когато сте готови, натискате за потвърждаване и преминавате към следваща настройка. Започнете с зона 1. С завъртане на бутона избирате минутите за продължителност на поливане на зоната. Чрез натискане потвърждавате и преминавате към следваща настройка. За да настроите интервал между поливките, завъртате бутона. Изберете една от предоставените като опция настройки. Повторения на всеки 6 часа, на всеки 12 часа, един път на ден или прескачане на поливката от 1 до 15 дни. С натискане на бутона и задържане 3 секунди влизате в менюто и избирате ръчен режим. Завъртате бутона, за да изберете времетраенето на поливката и потвърждавате. С натискане на бутона и задържане за 3 секунди влизате в менюто и избирате изключване. Завъртате и потвърждавате режим OFF.